Те питам сега, конкретен въпрос. Здравейте, тук гледах аз видеята на момчето от кой мост съм, как се казва, че стана да говоря с него, с Хасан. Нали? По лайфа и напред-назад, тук се е случвало понякога. Само да ви кажа, че гледам коментарите, Асаня, ти се страхуваш, ще направи тюнинг. Никой до сега от вас, тези, които го опреквате, че се е бил оплашил или такова, вие колко направихте срещу някого в политиката, така да, до така степен да стигнете, че да застанете очи в очи с човека, на когото, когото не го харесвате като политик, да речем. Момчето успя. А и тук той си има опциите, ще може да отиде към ДПС-то, дали да се прихвали за тях. И оттам нататък нещата могат да му се получат. Защото той момче, гледате го, той е много умен, не знаете. Много му бачка главата. Млад е и е надъхан да върши работа. Малко трябва да внимавате. Трябва да внимавате с Хасан, защото на него наистина му бачка главата на това момче.